Добър ден. Здравейте. Анатолий се казвам. Така и ние можем да помогнем с около 130 гласа. Ще ви дам 6. Аз не помогнем да стане кмет. Но опрех до едни работи, до една и ударихме камък. Аз го спасих, той сега да е затворен. За такива работи, къде не знаеш. И какво ли не, какво ли не. Защото той го страх и от мен и Батко Юрий го страх от мен. За другия месец. Значи мене за другия месец ще ми изпил. Защото аз взимам пари. И аз взимам на 330 лева заплата и 160 лева. После я ги взимам тия 500 лева, но ги взимам към 20. Не ми трябва. Ако трябва да ги връщам на 20, не е проблем. И човека вика, мога да ти дам другия месец. И мен за после месец. Разбираш, значи той ще ме потърси. Работил съм и с него. Значи знаеш какви мошенници. Я ще ти кажа. С две приказки. Работя за тебе. И ти ми обещаваш. Ей, така и така. И като свършиш, ти дам 1000 лева къде. Еби да приказва. Значи, казвам ти направо открито. Нашите цигани работят за пари. Кой ги дава пари, за толкова сума. Така трябва да се свърши нещата. Некога дойдат 10-21 месец и табати Юрий е минал и раздава всичко предварително. Това става пръкване. Нали? Минава Юрий и раздава пари. Хората взимат пари. И после минавам я. Раздавам парите. Юрий, аз съм го вкарал тук от първоначало, от тогава почна Юрий. Знаеш ли, че те чули си 250-300 гласа. Дали ме прееба тогава с парите и край да тук. Юрий е много опасен човек. Юрий е, какво да ти кажем, да ми презвънка сам. Аз съм работил с него 3 години. Разбираш? Юрий, какво мога да докачиш предварително, него докачиш? Свърши ли това? Пари няма. И 5 на коли 500 няма предварително. Дяло, разбираш? И после, когда след изборите, край няма. Разбираш? Вече не знам кой, коя партия и кой играят, с кой такова. Не ние. Не ние. Александър, Методий и Валентин Ангелов. Друго, две приказки ти кажа. Аз мога да си гарантирам с живота си, що казвам, с 150 гласа, повече не мога да си гарантирам. Доверие ме знае, че съм с теб и данчета така. Да. Разбираш ли? И он вика, Анатолий, каза, кой е с теб и кажи ми, какво става? Викам, не знам нищо. А я го гледам, че он е натрънен, разбираш? Да. Вас не мисли. Разбираш ли? Знаеш, че вашите българи, извинявай за израз, че сте българи, за 10 лева се продават. Слушай какво ти казвам. И като имам 80 човека българи, като вземат парите, ако ще да умрат, да ги даваш 1000 лева, до тук гласуват за мен. Разбираш? Ти знаеш ли така пребак хората миналата година. И последния момент парите ги няма. Ни мога да ги дадем, ни нищо. И хората не гласуват. Сега да нещо да приказвам, ще станат конфликти дълги. Ужасно. Значи, преба, ми хората ми преба. Кьосът си. Затова ти казвам, вече не знам кой от коя партия. Нема ли пари шанс, нямаш никакъв. Разбери ме, ако ще като набрат, никакъв шанс нямаш. Ама никакъв. Ще гласува някой старец бабичка за тебе, къде е такова. Искам да държиш контакт с нас и ще оставиш работите, аз да ги върша в цел. Ще ми кажеш, това искам, така, че всичко ще ти бъде подготвено, разбираш ли? Защото всичко ще бачиш и всичко ще стане. Ако трябва, защото ние имаме сигурно 30-40 човека, може да има инвалиди, ние си ги караме с колите, всичко, как си трябва. И задължително, в комисията трябва да има, или аз да бъда вътре, или той да бъде. Един отвътре, един отвън. Това са всеки ени, като погледнеш Пепи Данчев, Юрий и тие, това са всеки ени. Ти знаеш, че дойдоха следователи. Дойдоха следователи от брата. 3 коли патрулки. Дойдоха тия икономическа полиция. Ама Юрий ме ги е накарал да дойдат при мен. 5000 лева, 2500 евро. Един ден преди изборите ми ги даваш на мен. Така. И аз видя става евро по банката, да го отменям, да развалвам пари. Банката. Ти толкова време ти ги раздава.
И вечерно време, къде 1:30-2 часа, хода по къщите. И накрая какво стана? Дойдо, дигна ми къщата 3 пъти. Къде ще намерят, бе, човека, бе? Яла тук, поради белезниците, закараме между 3 квадрица и това. И то, следовател брата вика, напади. Я ги познавам всичките полицаи. И тук ме познават, карам 20 години без книжка. Един акт не е. Ме познават всички. Ще се занимавам с тока, с търговия, овци, кози, такива работи. Анатолий, викам, ти лут си. Карай ме, утре ще си ме докараш. Мислям, взимал пари, ни знам, ни участвам. А те да пребарите ли? Го цигари. Не казва ли? Знам, че Ще го фанали от тук, работили он с мене. Ако бех признал я. Те ще къде отиваш? И Пепи на другия ден ме прегръща, вика, злато си. Значи аз съм си правил главата, не те знам, не те познавам, до тук бе, точка, край. Точка. Три коли, с полиции, с такова, все едно съм прибил човек. Викаме, вие шашови ли сте, викам, за кой да работа яде? Обещавам ти като на брат. Ще гласуваме 150 гласа, ти гарантирам с живота.